Здравейте, аз съм Сид, тук до мене Давид. и ние сме BG Builders. И това е кратко видео, т.е. няма да играем в него, просто искам да кажа едно нещо. Нещо като трейлър е това. С Давид мислим да пускаме Adventure Map, нас, в смисъл, ние да го правиме. И искаме да ви питаме какъв точно искате да е, смисъл, изпитания, някакви джъмп, дали има да добавяме и някакви такива неща. И да, такива. Друго, каквото вие харесате, някакво изпитание, например да търсите нещо в някакъв пръст или някакви такива. Няма да е на супер плосък, поне така сме помислили за сега да е на не на Creative, нещо му се изкаже. На нормален байом. Да, на нормал байом. Да, добре, байом се каза. Няма да е на супер плосък. И ще добавим първо, може би ще е джъмп, после ще нещо друго изпитание. Не знам, сега си помислиме с Давид малко и ще почваме да строиме. Няма скоро сигурно да излезе, сигурно след около един месец, ако се стегнем, а може да се откажем, защото е много трудно по принцип. И да, друго няма какво говоря, просто малко да ви спомена и да питаме какви неща искате, така че почнали сме и като сме почнали, мога ви показва тук как съм се развил в Creative World-а ми. Тук съм направил, тръгнах да правя кораб всъщност, но не стана кораб и нещо като ресторант, лодката стана като лодка, например. И тук мисля да добавя маси после, това е фар, ако виждате, чакайте малко. Опа, не дей бе. Снимаме този клип в понеделник, да, 7. Доста гадно, нали, училище, зубрене, отново почна, свършиха празниците. Шит. Само да кажа, че пета част на Borderlands се опитвам да я кача, обаче нещо ми да смуви мекара си прави грички с мен и ми забива. Така че, така, нищо. Очаквайте го скоро. И да, няма какво да кажем, ще бързам да го качвам, за да видим какви са вашите отговори. После ще го пуснем за сваляне, много ясно. И добре, това беше от нас. Довиждане от мен. Довиждане.